Ще продължим с кофички. Това е твоето предпоследно упражнение за гърди. Да, кофичките са едно доста добро упражнение. Аз напоследък не го правих, тъй като ми беше доста напреднала долната част на гърдите, но сега горе-долу е балансиране и продължавам с най-старото упражнение, може би, за гърди – кофичките. С тези лицевите опори. Да. Успоредката е Има ли някакъв по-специален доказано упражнение. Има ли по-специален начин, по който ги изпълняваш? Тъй като всеки ги прави различно и мисля, че трябва да се прави на всеки, който както си му действа. Да, специално за гърдите малко се навеждам по-напред, за да мога и лактите ги изнасям по-напред, за да се натварят основно гърдите. Ако се изправя нагоре и събера лактите, повече в трицепса. Да. Значи също изпълнявам 3-4 серии, по около 10 повторения. Използваш ли някакво допълнително тежнение, тежести за кофичето, когато правиш, или само със собственото тегло? Ако усетя, че имам нужда, използвам. Да, слагам съм до 120 кг допълнителна тежест. До 120? При положение, че аз съм 130-140 понякога. Така че някой път имам достатъчно сила. В момента нямам такава, тъй като не съм на диета, не се храна правилно. Нямам достатъчно сила. И използвам само собствено тяло или минимални 10-20 кг. В зависимост от това как се чувствам. Като каза диета, кажи ни колко е важна диетата в културизма? Значи, от диета имам предвид правилното хранене. Да, това всички знаем. Това всъщност е диетата, правилно хранене. Това значи много протеин, яйца, месо, значи минимум 3 грама на килограм телесно тегло. Това значи, че около 350-400 грама за мен на ден са нужни протеини. Правилни въглехидрати, картофи, ориз, овесени ядки. Това са най-добрите енергийни източници. Когато всичко това се спазва и е балансирано в 5-6 приема на ден през 3-4 часа, тогава организма се зарежда с сила и енергия и може да се тренира по-сериозно. Ако се яде веднъж или 2 пъти на ден нездравословно, торти, пасти, шоколади, се получават само травми, няма сила и така организма се преуморява. Но за съжаление доста от трениращите в залите правят точно така. Като каза тези килограми, си спомням преди няколко години, 2003, ако не се лъжа, ти тежеше едва 110 кг, дори мисля, беше дори по-лек. Как успя за 3-4 години качиш толкова много килограми? Значи и трета за първи път излязох в септември месец на състезание. Тогава бях 105 кг на първото състезание, на второто 112 и на третото 120 и така, малко по малко. Как успя за малко повече от 3 години да покачиш 20 кг мускулна маса? Значи много трудно това. Ако се сметне правилно, около 3 кг месо на ден, прави точно 1 тон годишно. Значи за 1 тон изядено пилешко месо, това са 7-8 кг годишно. Нищо. Така че... Тоест за 4 години почти от тогава до сега ти си изял 4 тона месо и се качи от 20 кг. Не точно, тъй като е много трудно, но в определени периоди от подготовката 2-3 месеца при изпитание се старая наистина да ям между 2-3 кг месо на ден. След като направихме 3 упражнения бутане, нормално да направим сега едно разгъване, разтягане. Кое ще бъде то? Последно упражнение оставаме плайс, хоризонтална лежанка. Стречинг упражнение, разтягащо, отпускащо и същевременно дава хубав детайл и хубава плътност на мускула. Знаеш ли, много хора са ми казали, че флайса трябва да се прави с малки килограми и много повторения, било оформящо упражнение. Лично аз смятам, че не е така, ми се доста базово и
Хубаво да се правят, да речем, осмици десетки, не повече. Естествено, трябва все пак да се контролира тежестта, но винаги трябва да се използват максимални тежести за между 6 и 10 повторения с максимална тежест. Независимо от упражнението, дали изолиращо или базово, просто ако имаш пълен контрол на движението, трябва да се използва тежко. Няма. Нека да пристъпим към упражнението. Какъв е твоя седмичен сплит? Колко дни седмично тренираш? Кога? Какво тренираш? Значи в момента тренирам 2 дни, един ден почивам. После пак 2 дни тренирам и един ден почивам. 2 към 1. Първия ден тренирам гърди и рамене. Втория ден само гръб. Третия ден т.е. почивам. Четвъртия ден ръце. Може корем. И петия ден крака, пръсци. Това е общо взето. След това пак почивам един или 2 дни, зависи. Ако имам нужда 2. И схемата се повтаря от начало. Какви сте обиколките в момента? Говоря за бедра, ръце, талия, гърди. Ами в момента бедрото ми е около 75 см, но тъй като съм един от най-високите на състезание, 185 см, това е доста висок ръст. Така тенденциозно в тежка категория. Обикновено са 1,70 м, 75 до 1,80 м максимум. 1,85 е малко повече. И на този ръст 1,85-75 см бедро е така сравнително малко. Трябва минимум 80 см да стане, това са 5 см. 5 см са сигурно 10 кг мускулна маса, като се сложат и на двете бедра. Така че ще трябва сериозно да се поработи с тежки клекове, лек преси и така. Базови упражнения за краката, предна, задна част също. А каква ти е талията при бедро 75? Значи талията ми варира с 20 см в основен период и на самото състезание. Състезателна форма, да речем. Състезателна форма ми е около 75 до 80 см максимум. Значи при бедро 75, с талия 70. Общо взето са ми еднакви на състезание. След това, като се напия с вода и се наям и ми се налеят всички вътрешни органи с течности и всички клетки, талията ми минава над 90 до 1 метър. Значи 20 метра варира. Тъй като всички вътрешни органи поемат много течности и стомаха се подува, се получава така разлика. Ръцете, гръдната обиколка? Значи сигурно от като съм състезател не се меря така запалено, както когато бях малък и те по залите. Така. Сега не ме интересува от обиколките, гледам цялостната визия и хармония. Тренирам за мускули, които ми изостават, но все пак знам горе-долу колко са ми обиколките. Поне веднъж годишно някой ще ми излъже да се премеря. Така че ръката ми е между 54 и 56 см. Варира по време на състезание и извън състезателен период. Гръдната обиколка ми е около 140 см, може би. Нещо друго. Това е общо взето.